исках да ви покажа технологията на... След като еднолицевият довар е готов, да ви покажа технологията на двулицевия довар. Тази част той ще бъде двулицев. Съответно камъните се потравняват от едната и от другата страна, за да изглежда красиво. За целта едрите камъни, едрите късове камъни, като този тук, се поставят първи. Първо, защото те са тежки, физически не могат да се дигнат по-нагоре. Второ, в основата те стоят много по-стабилно. Ето един камък там, такъв подобен. Аз съм го дотърканил само тук на това място. Хубаво е също да бъдат измити от кал, прах и други такива неща, за да може когато между едното и двете лица се поставят малки отломки камъни, ето такива и такива, в случая да се заклинат двете лица, да могат да се сложи свързващ материал, в случая циментов разтвор. Ето! Един по-малък къс ще бъде монтиран съответно тази част с неговото лице. Ето това е неговото лице. Съответно трябва да бъде наместен. Може да бъде стабилен. Обикновено широчината на такъв тип довар е от 50 до 60 см. В тази част той ще носи тераса, така че хубаво да бъде по-широк. В случая сме го оставили на около 50 см широчина с по-едри късове в основата. Благодаря ви, до следващия път.